За Кирил и Вера Станкови от Перник тази песен беше специален поздрав за нея. Един въпрос от интернет. Помогнете ни, ние сме българи в Берлин. Голяма група сме. По всички немски медии обявиха, че Роберта ще пее пред 1 милион души пред Бранденбургската врата заради приемането на България в Европейския съюз. Тя обаче не дойде, макар че всички я чакаха. Знаете ли защо? Защо Роберта не е дошла в тази нощ в Берлин, за да пее пред Бранденбургската врата? Ние това не знаем. Знам обаче, че в Германия има много сцени. Не би случайно да сте гледали на друга сцена, а пък Роберта все пак да е дошла и да е пяла на друга сцена. Не знам. Ще решим това, ако знаете нещо повече и живеете или работите в Германия. Обадете ни се. Нашата етническа картина